всеки 5 години Грета Тунберг трябва да изтрива този твит и да го твита отново. На 21 юни 2018 година Грета Тунберг гугълва е той твит, в който казва: Top Climate Scientist, други думи, един много добър експерт по глобално затопляне, предупреждава, че климатичните промени ще избият всичките хора, освен ако не спрем използването на такива невъзобновяеми горива, като бензин, газ и така нататък, през следващите 5 години. 5 години по-късно и малко не сме умрели. И след това се изтрит твита. Вече е изтрит, между другото. Твита е изтрит, наистина. Грета го изтрива този твит, разбирате ли? Тя го твитва. 5 години по-късно сме живи. И тя вместо да own it, нали? Тя какво прави? Опита се да го покрие. Ужас, ти казвам. Ужас,